Ето какво се случва, когато нещо се обърка по време на престой и защо реакцията е по-важна от самия проблем. Семейство с две малки деца пристига в един през нощта. Дълъг полет, умора. Настаняват си, всичко изглежда прекрасно, докато не забелязват, че контактите в дневната не работят. Пишат ни веднага и се оговаряме да изпратим техник на другия ден. На сутринта обаче излиза по-сериозния проблем. Няма топла вода. Но това не е ситуация, която се решава с извинение. Техникът установява, че бойлера е изгорял заради късосъединение. Има ситуации, в които ремонтът просто не е опция в рамките на престоя. Затова им предложихме нещо по-добро. Преместване в по-голям и по-централен апартамент при същите условия. В началото бяха притеснени, но постепенно новият апартамент промени усещането изцяло. Повече пространство, по-добра локация, удобства и най-важното – спокойствие за децата и топла вода за цялото семейство. В края на престоя си тръгнаха с усмивка и план да се върнат отново. Проблеми се случват. Важното е да се погрижиш за хората, когато имат нужда от теб. Relaxing Varna Apartments – обслужване, което създава доверие.